Ето тук сме с Врачеда. Малко сме в Витоша, че всички викат, че само на дискотеки ходиме. Не е верно. Няма билети до Дубай. Няма билет до Дубай, да, това е другата причина. Обаче, реално, като се замислиме, че едно време през тия пътеки, когато те даже не са били толкова добре направени, толкова лесни, всичките апостоли, Силевски, Христо Ботев са минавали, са се били, макар и да са умрели всички и по гадни начини повечето, пак като се замислиш колко по-читав живот са водили от нашия. Мисля, всякакво Много адвенчър. приключения, яко. Обикаляш, биеш се, убиваш, убиват те. Мисля, целият смисъл на живота с едно животинското кралство. Покоряваш, обикаляш всякакво. В офиса 80 години умираш. Събота, неделя мога мръднеш до някъде, да обиколиш 5-6 места. И това е. Врачеда пихме по едно хадо, сипахме малко бардалче И отиваме къде? и отиваме на върха на планината да се свържеме с боговете. Да разберат, че вече имат конкуренция. Его е с Врачеда. Почти май приключихме похода, обаче поне са много тедови, решихме, ще продължиме нагоре. Его е Врачеда. Маскира се, Джеймс Бонд. Не искам да се показвам от нощ, защото нощи имаше Малко на количка. Стеф Чуландата беше при мен. На кафенце. Совка. Там има някакви сгради, бе. Там не е. Отиваме, качваме върха. Днеска без хората. Екипировки, мекипировки. Това беше чайове. GPS, термоси, GPS-и. спрей за мечки. Спрей за мечки, спрей за бугровци. Кой какво си носи? Това там какво? Барлогата на мечката. Барлогата на мечката. Ей, яко. Бати красотата. Равно, какво става? Значи ние отиваме, пием едно кафе горе на кумата на хижата и си викаме, ние сме на 500 метра от върха, защото да не го качиме. Да. Ай! Аз съм карал, аз сипвам тази нафта, ама викам, тази нафта, викам, не е без пари. Викам, ние сме се катарили, викам 1 час, дай поне го направим. 5-6 да се измориме, така да има смисъл. Това е уникално. Бедрото. Врачеда е с трейлски обувки за пътека и аз съм натурил вейпърките. Вейпърките с дълги чорапи. Какво по-спортно от това? Да, тук вече става плоско. Чак. Аз май по-високо не съм бил през живота ми. Масара, къде сме, бе? Натам, наляво или направо? Гледай, поляни. И вече тук става толкова високо, като се ли, че ти се струва, че е ниско. Гледай, няма нищо отзад. Бати. Сватба сме после, не знаеш? Чули ме? Инфлуенсъра. Какво е? После на сватба? На сватба сме, отиваме. Аз казах, че ще ходя. Как да? Дайте съм пуснал клип да фанаме някаква тема. Че само трябва после да режа, да слагам. Темата е? Ти ще кажеш? Където съм ходил. Това ще и да ти кажа. От всичко, където съм ходил, аз съм ходил на 10 места. Някакси тук в момента се качих, бях много изморен и в момента цялата енергия, целият адреналин ме удра. Да. И е яко такова отвътре усещам. Искаш още да катериш. Много по-хубаво от където и да е. Другото е пясък. Сгради,
лъскави коли. Да, хубаво е, ама ти го виждаш постоянно докато това. Аз не съм го виждал. И аз не съм. Това е, че тук си в периода си в истинската ти майка. Другото, което е, си в България. И си на твоето място. Тук си най-силен. По-силен от тук няма да си никъде. Значи, сега говорихме с едно момче. Ни каза, че тук трябва да минем това. В момент, че ми скриха дърветата, панорамата. Трябва да минем тази пътека. Трябва да качиме оня хълм, след това 3 км и след това още един хълм. Искаш черни връх, нази черни връх. Зад мене. Подготовка, казваш нещо тут, тръгваш без нищо. А хората подготви се, стават рано. Сандвичи, кафета, работи, тръгване. 5-6 човека се тръгва. Има си маршрут. Ние нищо знаем къде сме. Да, ние го караме на интуиция и да питаме някой. И тук гледаш някакви социалистически съоръжения. Покажи. А там е Софията. Не е София, там е Софията. Нищо верно не се чуем. 12 градуса. Не знам на колко метра. 1900. Сега ако бех с този малумния Samsung, къде зумва до небето, обаче iPhone има хубав зум. Брачет ми пикае. Нищо нема. И растителност. Само 2 олигофрени. И една табела. Строго охраняема зона. Не знам какво охранят тук. Сега ще влезна, ще има майката. Какво охранят тук, ми обясни? Нещо има, да, нещо има. Пояс едно. И ще влезнем. Добре, какво има тук по средата на нищото? Здравейте. Добре, какво има тук? Там няма нищо, нали? Тук има нещо, тук. Тук, дай. Ево ще дай. Сега, че телефона ми бъгна. Това какво е? Алдемарс. Изтива, браче, давай. Чакай, че изтивал. Деба и пенсионера, деба изтивал. Би му майка, ще изтине за 40 секунди. Ще пинем, аз съм с колата, ще пия хуй. Ти не беше полицай? Не съм бил полицай. Може полицай да съм бил. Сега, приятели, остана тия колчета да ги качиме, да стигнем там. Трябва да купа едно GoPro. То GoPro снимам с него. Или един хеликоптер най-добре купа. Какво по една? По едната купиме, да. Сега не се бе стил. Комплекс и горе на върха дискотека. А долу къде бехме? Къде беше това?
рекичката. Там не знам как наприхме 12 минути. Здравейте! Ето сега се разминахме с двама други човека, които са... А? С Хари и с Потър, да. И брат му. Еге, приятели, колчетата. Трябва да стигнем само е там. Само е там. Е това. Като го гледам на камера изглежда много по-малко, отколкото го виждам аз на живо. Е, това е проблема. Еми, това е София. Кой да знае, че е по-голям от Дубров. Няма по-високо. Тук сме на... Е, това го виждаш. Е, там примерно около връстното, като идваш, мене краката ми треперят. Его е сводника. Качвахме се 2000 метра да ядеме палачинки. Сега се нама, че направо не знам как ще насъщам за обед. 2000 метра да ядеме палачинки. Его е, братче, да хапнахме. По 2 палачинки, сега се пускаме. Горе зверски студ и духа яко ветър. Тежко ли ти е са? Не. Значи си добре. Абе, много е стръмно, бе. Мале, сега ти искаш да ми кажеш, че трябва 2 часа ходиме надолу ли, бе? 2 часа надолу ли трябва да ходиме? Е, трябва да седим некъде там. Не, там некъде. Значи, качихме се до Златите мостове. Вика, малко ходиме нагоре към Черни връх. Някаква жена вика, той е 500 метра, вика, внимайте. И аз си викам, 500 метра, викам, това е нищо, това викаме от нас до кръгчето. Абе, вървиме 3-4 часа вече. Викам, бе, какво стана, бе? Братчина вика, не бе, вика, той е 500 метра височина, не дължина. Е, ако знаех, че изобщо нямаше да се навия да идвам. Нищо, добре, малко. Дойдохме да търсиме плаза, дали тук не са отворили плаза на Черни връх, ама ни плазни 300 има. Хапнахме и се прибираме. Значи, ние бехме там. Е, там. И с това как слизаме, да, разбрахте ме. Вече колко... Абе, ние колко се тръгнахме от тази хижа, бе? Абе, брачет, колко се тръгнахме от хижата? Чакай също това. Точно. 4:20 каза, нали? 4:20 от хижата отгоре. Да. А колко е сега часа? Не, от тогава се качихме. Ядохме и се извахме половин час. Добре, както и да е, още 3 часа надолу. Абе, би му майка, къде дойдох тук? Тук има някакъв господин. Здравейте! Добър ден! Абе... Загубихте ли се? Загубих се, нещо продавате ли тук, какви билетчета, амилетчета имате ли? Има някакви тук билетчета за лифта, обаче той е само нагоре. Така че на вас не ви върши работа. Тук нека има ли сводник? Ресторант сводник търса. Чакай сега, дай тук сега, ще те заведа веднага. Където и ресторант сводник? Другата кабина. Къде се намираме? В коя държава сме? Киргизстан. Будвайзер, любимото ми. Ето го същия господин. Здравейте пак. Здравейте, видях, че говорите с колегата. Какви услуги искате да извършим? Допреди малко, вече сигурно 2 часа слизаме. Бехме... Чакай.
Бехме ето там. Ето там. Изобщо не може да се разбере колко е високо. Обаче ядох две много хубави палачинки. И сега се прибираме.